Нашата история е да се остане такава, каквато си е, каквото сме учили. Кунева, ако я направят министър пък на просветта, това е върхът, черешката на тортата. Тя продаде двата реактора, няма да продаде образованието ли? Искаме пробългарски реформи. Искаме децата ни приоритетно до 5 или 6 клас, приоритетно да учат българските класически автори, които са разбираеми и понятни. Също толкова, колкото понятни и разбираеми с древногръцките митове или скандинавските митове. Че някога сме били много велики. Тъкмо защото насочи вниманието.